Уважаема госпожа Габриел, в изпълнение на Конституцията на Република България ви връчвам проучвателен мандат за съставяне на правителство. Очаквам в рамките на седмица, както е по Конституция, да представите структура и състав на Министерски съвет. За кое Благодаря. Искам да ви уверя, че ще направя всичко възможно. В рамките на този проучвателен мандат България да има стабилно работещо политовно правителство. Това беше заявката на Мария Габриел при получаването на първия мандат за съставяне на правителство. Отдалечава ли се обаче вероятността ГЕП да успеят да го реализират и излучат кабинет? Тук е политологът Даниел Смилов. Здравейте! Здравейте! Има ли шанс първият мандат на ГЕП-СДС? При положение, че продължаваме промяната демократична България обявиха, че няма да го подкрепят и БСП също така се отеглиха от преговорите. Ами, според мен има шанс все още. Има 116 е, е, депутата, които ще подкрепят открито, а, заявили се го вече, е, такъв кабинет. А, и сега остава да видим дали е, няколко други, пет или колкото там трябва за кворум, няма да присъстват или ще дадат своя подкрепа. А, говори се а, или се очаква по-скоро, тъй като БСП са заявили ясна позиция. От тях може да се разчита на евентуално на някакви депутати, които се отклоняват от партийната линия, но други партии като Възраждане са по-малчаливи. Може би те ще помогнат по един или друг начин съставянето на такъв кабинет. Но а, сега шанса, не знам колко е голям за нещо такова, но за да мине първия, а, първия мандат това трябва да се случи. Имате ли обяснение защо от БСП натиснаха, ако мога да се пошегувам с фразеологията популярна тази седмица, бутона Escape от разговорите с ГЕРБ? Не, нямам друго обяснение, освен това, което те са дали официално, но на все пак ситуацията беше особена. Беше създадено впечатление, че почти договорен четворна коалиция, и в един момент нещо се случи и тя се разпадна. Нали? Отчасти излизането на БСП направи това е невъзможно. Дали е, и как е свързано това с атентата срещу Гешев и изобщо всичко това, което се случва в съдебната система, е малко спекулативно, но може би има някаква връзка и с тези събития. Така ще ви задам въпроса. Направиха ли грешка от продължаване на промяната Демократична България, когато категорично няколко пъти препотвърдиха отказа си да подкрепят кабинет, оглавен от еврокомисар? Можем вече да наречем бивш еврокомисар, защото оставката е факт от само преди няколко, преди няколко дни. При положение, че създадоха обща законодателна програма. След това изработиха обща управленска програма. По много от приоритетите а, споделят едни и същи, една и съща посока. На, направиха ли грешка, че не, че не подкрепиха подобен кабинет? А, от моя гледна, гледна точка не е грешка това. А, и а, на практика ние сме изправени пред две възможности за съставяне на правителство. И двете не са идеални. Ей, ако ме питате за каква би била идеалната ситуация на съставяне на правителство, бих казал проевропейски партии без тежък корупционен багаж. Но в момента това няма как да стане. Просто или ще имате проевропейски партии, част от които имат някаква корупционна репутация, или трябва да се вкарат други партии, които пък не са чак толкова проевропейски. Това са възможностите в настоящия парламент. И сега с първия мандат ще пробваме тая теория, при която ГЕРБ, ДПС има такъв народ с някаква помощ от партии така извън този кръг се опитват да се ставят правителство. Дали ще успеят? Не знам. Има някаква вероятност това да се случи. Има и друга възможност и това е предложението на продължаване на промяната и Демократична България. Сега на фона на всички тези скандали, които се случват в съдебната власт, много труден аргумент е да се състави правителство, което е доминирано, съставено от ГЕРП и ДПС. Но и ние трябва да решаваме проблемите в съдебната власт, които до голяма степен са създадени от модел, в който тези партии са доминирани. И сега те пак да, а, така, да играят водещата ли... роля в изпълнителната власт ми се струва така... А, пътека към а, много ниска легитимност. Не беше ли обаче посочен от Мария Габриел като един от първите приоритети на бъдещ правосъден нейн министр, внасянето на искане за освобождане на Иван Гешев, а, като геймченджер, този термин ще използвам, геймченджер предложение? Да, и, и, това е добра стъпка. Нали, явно в ГЕРБ и ДПС има разбиране, че те проблеми трябва да се решат. Сега, ако те са готови да направят следващата стъпка, да, да, да оставят изпълнителната власт на продължение на промяната и демократична България и да съставят това конституционно мнозинство в парламента, те ще имат достатъчно инструменти за контрол, но също времено пък ще имат и време, да решат част от а, лидерските си проблеми, свързани с а, корупция. А това с а, участие ли в кабинет а, с мандат на Продължаваме промяната демократична България го виждате или без техни министри? Е това, кабинет? което Продължаваме промяната и демократична България са заявили, че те няма да допуснат в този вариант участие на министри посочени от ГЕРБ и ДПС. Сега, разбира се, това изглежда нелогично. ГЕРБ е първа партия. Нали, и те е, могат да настояват за свои министри. Но, е, все пак, трябва да имаме предвид и сегашната ситуация и всички скандали, които се разгарят в, а, в, а, в а, съдебната власт, но не само. Нали, преди това беше изписъка Магницки. Общо взето, всички важни критики към ГЕРБ и ДПС през тази седмица получиха свое, свое потвърждение. Те са в два плана. Политическа доминация в съдебната власт и... А, дела, които се държани на трупчета или това е някакъв вид прокурорски чудър от страна на съдемата власт пък към определени Добре, парти. като давате този ракурс, ще се върнем малко към а, логиката да. първия да подкрепя без а, министри втория, но а, тази разкъсана оставка на Иван Гешев, айде пак ще се пошигувам с бутоните, а, какво, а, какво въздействие има върху способността за излъчване на редовно правителство. А, бутона Delete или F5, което рефрешва възможността между първите два субекта. Сега, аз тук трябва да вляза в някакви спекулации. Как ми изглежда малко цялата ситуация, защото не знаем детайли. Но това, което на мен ми изглежда като външен наблюдател, е, че е имало някакво съгласие в някакъв момент Иван Гешев да си даде оставката, така че да предаде легитимност на Едно управление на ГЕРБ, ДПС, има такъв народ, може би и БСП. И в един момент тая оставка е скъсана. Интересен е факта, че тя е била написана за да бъде скъсана. Самия лист, на който е оставката, говори, че е бил положен такъв труд за нейното подаване. Защо това е станало? Как е станало? Как не се са разбрали? А, а, офертата да отиде а, като Иван като Гешев много, някъде. Не звучеше като разбирателство. А, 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 какво точно се е случило, аз а, мога само да гадая. Да. Но а, това е намесата на, а, на, на, на цялата тази история в а, процеса на съставяне на правителство. Но, но мен, а, още преди това, а, не, този атентат срещу Иван Гешев. Това също беше намеса в опитите за съставяне на правителство. И представете си сега дали е било инсценировка. Когато се, пиратка, се случва подобно е нещо, е обаче така... въпросът е кой има а... А, полза от това. Кой... Да... Какъв е вашия отговор? Ами, Моят отговор е казвате, че близ, намес. близък до този отговор, който вече и в, в чуждестранната преса. Мафиотска държава, в която може такива неща да се случват. Мафия да се. Намесва в съставе на правителство. Наистина, не, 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 не можем да гадаем само за детайлите, кой а, точно с а, кого, но а, чухте, и, и прочие, да, но, но, но фактите са такива. Да. Но чухте, а, а, критиките на Иван Гешев а, бяха насочени конкретно към една формация. Той говореше за конкретно, конкретен един лидер, дори използваше трите му имена. А това може ли да бъде? А и да не забравяме вчерашното гласуване на механизма и това внушително за 191, мисля, че бяха подкрепили а, този проект, като а, наистина преодоляване на а, на някаква спирачка до момента, която е била съществувала. Сега, това е безспорно позитивна стъпка което беше направено, гласуването на механизма. И то отдавна трябваше нещо подобно да бъде гласувано. Самия факт, че го няма в нашата конституция, е, е конституционен проблем нали, за всяка една правова държава. Uh, в uh, в този смисъл надявам се, че ще бъде прият uh, и, и, и така нататък. Сега защо Иван Гешев се насочва uh, ексклюзивно към uh, една партия и то партия, която беше негов политически патрон? Uh, той изрази и разочарование от ДПС, между другото, които също подкрепиха uh, искането за неговото uh, отстраняване. Uh, сега тъкат някакви процеси вътре, между играчи, които са се ползвали с лоялност uh, един към друг. А, нали, дали а, единия вече не е достатъчно инструментално полезен за другия, какво точно се е случило. А, но за който остава цялата тази история, е, е много негативен. Mm. И а, а, Само на това ще ви обърна внимание. Когато се взе политическо решение от страна на партиите а, да бъде отстранен Иван Гешев, нали, Мария Габриел го обяви. А, Висшия съдебен съвет веднага някакси козирува и се задейства части от него а, а, по, по тая команда. А, това също ми струва. Правите че е илюстрация на проблемите в а, българската а, система. Имаме по-малко от 3 минути а, да ви питам сега за втория мандат. А, трябва ли, Продължаването и демократична да България, да редактират първоначално предложения състав на кабинета, оглавен от Николай Денков? Трябва ли? да има и други да, трябва ли да разширят ветрилото за партньори, които могат да поканят а, в а, един подобен кабинет. Днес един подобен сигнал мисля, че се появи с а, репликата на Ивайло Мирчев. Вижте, има, а, има такива а, възможности, според мен. А, в а, самата коалиция Продължаваме промяната демократична България има известно разминаване в възгледите, как точно трябва да бъде организиран кабинет, колко експертен, колко а, политически а, лица. По-важното обаче е всъщност да се обясни и да, да се стигне до споразумение с ГЕРБ евентуално с ДПС, че този вариант с а, а, тяхна подкрепа парламентарна, без тяхно участие в... А, в изпълнителната власт има смисъл. И тук Дали... идва логиката. Защо те продължават на проблемата на демократична България да не могат да го направят с първия мандат, а ГЕРБ да го направи с втория? Каква би била политическата логика на подобно действие? Ами в ГЕРБ не са предложили а, такъв вариант. Също това, което предложиха ГЕРБ е те да съставят правителство, те да посочат министър председателя и по този начин те участват в, в а, изпълнителната власт. Добре, нали, те са абсолютно в правото си, но тогава пък а, защо искат да разчитат на продължаваме промяната, които имат съвсем основателни аргументи спрямо тяхно на участие да. в изпълнителната власт на базата на корупционните скандали. Аз не случайно казах за общата законодателна, общата изпълнителна програма, джентлменското споразумение дори. Но очаквате mm. ли, много кратко обаче, защото имам mm. по-малко от една минута, очаквате ли реверанс и а, втория мандат а, кандидат за премьер да бъде, да изненадат всички това да бъде Мария Габриел? А, но в чак такава промяна не очаквате. изненада не очаквате. <laughs> да, да. А очаквате ли в състава да остане Иван Кръстев, за когото? Се появиха снимки, че е част от безсмъртния полк Иван Кръстев е номинацията за министра на По-скоро не го очаквам, но мога и да остана изненадан. Така че. Не <laughs> очаквате да, да присъства в. Не очаквам да присъства, но мога да остана изненадан. Ако първия и втория а, мандат се окажат не, а, нереализирани, третия, има ли шанс или отиваме на избори? Третият мандат, ако отиде в има такъв народ, би бил втора възможност на ГЕРБ да реализират нещо, което сега ще се опитат да направят. И така че това ще е единия вариант. Сега ако отиде в БСП, според мен шансовете ще намалеят с оглед на позиционирането на партията. Добре, след малко тук пък ще, ще влезе заместник-председателят на групата на социалистите Георги Свиленски, така че ще черпим информация от избора. Останете с нас.